Собствениците на коли, оборудвани с газова или метанова уредба след септември 2014 година, задължително трябва да имат нов талон за регистрация на моторното превозно средство, в който е посочена промяната на използваното гориво. Именно тези водачи ще бъдат санкционирани на пътя, ако в срок от 3 години не са си сменили големия талон. За да бъде издаден нов талон, собственикът на превозното средство трябва да предостави удостоверение за първоначална проверка на газовата уредба. Този документ се издава от лицензирани сервизи. Къде са указали, че този закон е влязъл в 2014? Какви? Ето, 2014 съм служил газова уредба. Имам си паспорт, лицензиран сервиз, всичко. Минал съм си на преглед, че имам газ, всичко. Защо трябва да си смена талона, не знам. Кой го измисли това, не знам. Масовите проверки на служителите на пътна полиция, на автомобилите, които имат газови уредби, но не са вписани в талоните, предизвика паника у шофьорите. По тази причина в първият работен ден на месец март отрано имаше чакащи пред КАТ Враца. Чака, защото от 4 години 5 хода на газова уредба на преглед. Никой не каза, с газова уредба трябва да отидеш да си смениш талона. Никой не каза и никой не знае от тия хора. Информацията протече тук от 10 дена, докато има акция. Протокола ми е стар, със стара дата, но никой не ми е казал, че трябва да си смена талона. Шофьорите масово недоволстваха, че са принудени да се редят на опашки за пререгистрация и да губят време. Днес е един ден работен между празнични, може би повечето хора са си взели почивка. И били така направили? Еми и така направих, какво да правим. Ели следобед е за среда. Утре почивен ден. И така, чакаш тук, ли вие сутринта девет, опашка звеш, та брада. 10 човека за час и половина. И онзи ден има хора, че са чакали и сега пак са дошли. По думите на водачи, които вече са преминали през процедурата, вписването на газовата бутилка в талона отнема доста време. Водниците го няма. Има някаква организация относно това, че сте раздали номерца и талончета за всички по-различните гишета, но само това. Просто за целия работен ден мисля, че няма да стане, не се знае. Толкова много хора те не могат да обработят. Тя системата ти работи, ама не може да се обработи всичко. От КАТ Враца отказаха коментар по темата, а малко по-късно RMTV получи писмен отговор, представляващ извадка от наредба за регистрация на моторно превозно средство. А в област Враца контролен технически пункт, получил разрешение да извършва проверка на газови уредби, е само един.